Това е нашия Рекс. Бяга набързо. Това е. Къде е Гейчо? Това е нашата Пепа. Трябва да се сбогува с най-близки. А това е нашия Рекс. Какво правиш, Рекс? Томи. Те са много красиви животни. Но сега ще ви покажа най-ценното животно. Как е живот? Ето го е там. Опитва се да изяде саксията. Много се опитва. Много се опитва. Малкото маниче. Това е Джони, като Джони Гест. А това е Пепа. Нашето конче. Ето и малкото куче. Къде ти е сестричката, бе? Сестричката му чакта. Има си сестричка. Ани. Ани, какво правиш? Хайде слез, Ани. Опа. Ето я. И Анито. Нашата Ани. Нашия Джони. Нашата Томи. И най-вече нашата Пепа. Пепи. И най-вече Джаф не е задължителен, защото е много страшно куче. Нали, Джафи? Ето го там. Сега ще отидем до съседа с Рекс, бащата на тях. Вече. Отдалечаваме се от къщата ни. Лошия ни път никога не свършва. Бай, Хасан. Няма да са черния кон. Пепа ще го харесва черния кон. О, маничо. Вижте вече нашите цветя. Нашия хубав път. Ето го и съседът. Ето там малко в хръсталаците. Той си е нашата къща. Май Рексю намери таралещу. Тук 100% ще има някой кърлеж. Връщаме се. Чао!